Защо Виколина е премиум българска марка? Виколина не продава просто машини. Ние предлагаме сигурност, професионален сервис и дългосрочно партньорство. Именно това ни прави премиум българска марка. При нас не чакате с дни. Техническият ни екип реагира бързо и е до вас, когато имате нужда, защото всяка минута престой струва пари. Разполагаме с богат склад от резервни части, сервомотори, консумативи и всичко необходимо, за да поддържаме вашите машини в отлично състояние. Виколина – българска марка на световно ниво. Поддържаме постоянни наличности от най-търсените машини, а за по-големите, многоглави и специално конфигурирани модели организираме индивидуална доставка директно от производителя. Така всеки клиент получава машината, която най-добре отговаря на неговите нужди. Доверието не се печели с думи, печели се с коректност, качество и обслужване след продажбата. Това е философията на Виколина. Когато инвестирате в Виколина, инвестирате в надежден партньор, бърз сервис, налични части и машини, на които може да разчитате всеки ден.